Сега, едва ме нави. Ха-ха! Як да ме викали дърва, ръснача дъра. Сега Суро ще ви научи как се играе волейбол. Уау! Аре, бе, Боже, казваме ти без забивки, сега това е много. Волейбол се играе с 25, може една точка да направиш един удар с крак или с глава или с задна ножица или какво ли не. Сега, почваме. Сега 1 на 1. И това е моя точка. 2 на 1. 2 на 1 за мен, ето ме. Сега ще прескачам. Божо! Айде бе, Божо! Отиди вземи топката. Добре. Сега. Това е тортен шоу, което ще го качваме пак. Го качваш ти в газа си. Сега моя точка, дай Боже. Чакай. Сега е 2 на 1. Какво е така, като ритнах натам, ще ударя прозорите, да. Баба руска. Аре, и играем волейбол. Чайка ручка. Аре, играем волейбол. Е, това е точка за Божо. Това е 2 на 2. Сега, Божо. Абе, Божо, казахме без забивки. Сега е моя точка. Няма проблем. Добре, без вика. Ари, бе, Майя! Суро, що се криеше? Защото е бебе. Защото мислих, че баба руска. Кой ще да прави там? Аре. 3 на 2 за сега. За Божи. Това вече е моточка. Ели, да ударих ти сега в ташки си. Удари ме в корема, бе, пидерец. Направи 2 пъти. Четири на 3 за Божо. Това много як клип ще стане. Чакай, ти не ми каза, че пускаш. Няма бе! Аз гледах към пасо е. Добре, да. Пускай пак. 4 на 3 сме. Аре бе, Божо. Добре, да. Се фана. Съм фанала 4 на 3. Моточка сега. 4 на 3.